Здравейте на 7 февруари с Култура БГ. Много се радвам, че при нас е Мари Врина Николов, която вчера беше обявена за доктор хонорис кауза на Софийският университет. Добре дошла. Добре заварили. Ще говорим, естествено, за преводите, за наградата във Франция, която получихте за Останица на Рене Карабаш, но всичко това след малко. Още една национална гордост ни гостува операторът Крум Родригес, който беше номиниран за наградата Spotlight на Американската асоциация на кинооператорите. Едно изключително постижение. След това за капак, професор Владимир Игнатовски, какъв по-хубав капак може да има нашето предаване. Предстои ни рубриката Великите филми. С него ще се отдадем на уестърна и по-точно Попладне от 1952 на Фред Синеман с Гари Купър, Грейс Кели, Лойд Бриджис, да не изброявам всички. Но сега се насочваме към Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Привет, Дими! Аз се намирам в Сатиричния театър. Театъра може би с най-много премиери. Не може би, а със сигурност с най-много премиери. Тук в София намираме се на камерната сцена, която носи името на Методи Андонов. Утре предстои премиера на спектакъл «Добре дошли, добре дошли на борда». Автора е Жан-Пьер Мартинес, доста поставен в България. Той е написал 101 пиеси, впечатляващо количество. Може би вече, докато говорим, е написал 102-та и 3-та, но това не ни интересува. Интересува ни какво ще гледаме утре вечер тук в репертуара на Сатиричния театър. Режисьор е Ивайло Ненов, за него това е втора постановка в театъра. И впечатляващ актьорски състав. Ще се срещнем с част от актьорите, с Йорданка Стефанова, с Добрина Гецова и с Михаил Сарвански малко по-късно. Благодаря ти, Шани, с Жан-Пьер Мартинес. Той гостува и в нашето студио, така че много добре го познаваме този многопишещ автор. Но сега, Мари Врина е при нас, доктор хонорис кауза вече официално на Софийският университет. Не можахме вчера да присъстваме, защото трябваше да водим предаването, Мари. Но все пак, това е наистина едно меко казано заслужено признание за всичко, което правите за тази светлина върху българският език, която така прозира от вас в братска Франция. Как дойде тази покана за доктор хонорис кауза? Всъщност, професор Амелия Личева ми предложи, а след това какви са, нали, процесите, те вече са тайни, но за мен е наистина изключителна радост. Защото не си представям по-висше признание наистина. Тъй като, нали, в този университет преподавах известно време, даже, нали, няколко години. Там мога да кажа, че няколко от преподавателите в българската, нали, литература са и колеги, скъпи колеги и приятели. Така че, освен това, залата беше пълна, което беше много вълнуващо за мен. Ма как не? Наистина, тези усилия, в крайна сметка, те изглеждат невидими, но те не са невидими. Това, което правите, е абсолютно забележимо. То се забелязва. Почетната титла е най-малкото, което децвика и България ви дължи, но разкажете им първо как мина вчера събитието. Вие казвате, че тесно, че сте развълнувана. Той има си хас човек да не е развълнувана при това нещо. Но все пак няколко думи за вчерашното събитие, преди да се хвърлим във Франция за пен-клуба. Много трудно да се опише. Хубавото е, че в Софийския университет има още, пазя се, нали, традициите. И наистина факта, че, например, те облича с една тога, жезъла, нали, на университета, тези медали, тези... Церемониал. Да, този церемониал. Факта, че ректорът произнася, нали, ме произнася като доктор хонорис кауза и на латински, и на старобългарски. Да. Това не е само традиция, но това те включва в една наистина историческа верига, бих казала. Точно така. Където пластовете на времето, нали, се вплитат и това придава наистина важност и смисъл. Да, това е малко научен роялизъм, така да го наречем, малко династичност, която наистина свързва през поколенията различни хора с различен принос. И това... тази фантастична музика. Е, нали, да. На Борис Христов, да. Разбира се.
Сега, вие преведохте романа Остайница на Рене Карабаш, което за мен, на мен се струва абсолютно невъзможно, казвам, защото това е един много, много, много сложен език, който използва Рене. И напълно заслужено, някакси, получихте една награда, и то е изключителна награда, също това трябва да го разкажем. Да, на Пен клуба трябва да кажа, че абсолютно не очаквах. Да. Не очаквах, защото наистина това е сложен текст, който преплита поезия, преплита много неща, които освен това... Той е с лек диалект, той е нещо много особено, той е наистина е музика, този да. Език. Как се превежда музика, направо не знам. Това всъщност е, наблягам най-много на това. Спомням си, че да се върна все пак, защо да. И неочаквано, защото това беше едно сравнително малко издателство, което наистина прави много хубави неща и заслужаваше да е на повече на показ. Иначе, романът, спомням си, че как се добрах до него, това не си спомням, но го купих, го взех и в метрото в Париж започвам да го чета. И точно нали, този гъдел, защото усещам, че този език, защото един език ме зове за превод, нали, този език именно с неговата оригиналност, ритъма, музикалността, усетих, че искам. Такива текстове ги чета на глас. Разбира се, не целия, но... И след това също пасажите, които нали, за мен са особено важни като ритъм, музика и така, след това чета на глас и своя превод, за да чуя дали двете мелодии са в синхрон. Да, резонират или не. Освен това, хубавото е, че това е смел роман, защото говори нали, за неща, които все още са малко или повече табута. Зависи също и от нали, България не е монолитна, както и Франция. Да. И какво още исках да кажа за... Да. Да. Не, той е в различната посока, защото първо, че това е една традиция в албанските планини, момичетата, които трябва да се превърнат в мъже, ако няма мъжки наследник, за да пазят честта на семейството. Отказ от тази традиция, бягството, влизането в една съвсем друга категория на живеене, връщането към травмата. И в крайна сметка това нещо е много интересно как се възприема от френската публика, когато се преведе. Не знам вие дали имате такива преки впечатления. Трудно ми е. Трудно ми е, но именно когато получих тази награда от Пен клуба всъщност и там журито, а това е Барбара Касан, което е философ, което много се занимава с теория на превода, журито, нали, които са и писатели, и преводачи, и ми казаха, че те са прочели романа на френски три пъти. И всеки път, нали, два, три, четири, и всеки път откриват нещо. И това за мен означава, че нали, този текст е дълбок и както казва, нали, това е цитат, който аз обичам и го повтарям, но на Ролан Барт. Той говори за стереофонията на един текст и факта, че истинският литературен текст няма един смисъл. Наистина, нали, много смисли, които откриваме всеки път. И бих казала, че не е прозрачен. В смисъл, че, например, ключовата сцена, която нали, се развива в лекарницата, какво се е случило? Имаме две версии. Коя версия? Аз имам своето убеждение, разбира се. Но хубавото е, че тези книги, които отварят един въображаем свят, както е нали, с книгите, които сега превеждам или които искам да преведа. Лавандуловото момче, например, или Керван загарвани, Лято в Бурландия. Сега почти привършвам превода на Йоана Елми, направени от вина. Прекрасно. И
нали, те, всички тези, да, те, въображаеми светове, които те остават в съзнанието, именно защото и не можеш да решиш какво е реално. А всъщност, нали, когато реалност, сънища, въображаемост се преплитат, това е много хубаво. Много е хубаво и тук вие разкрихте една много важна посока, как преводач избира книгите, които да преведе, защото вие като че ли имате много ясен поглед върху това, какво ви е интересно, какво искате. Езика. Да, ето. Да. Формата, словото, да, дълбочината, да, която предполага. Да, да. И тези книги, които изброихте, то много работа. Аз, направо, те не са и лесни повече. Тях всичките съм ги чел, разбира се. Това, което ме радва особено, е, че авторите са много млади. Да, всички. Между 27 и 35-6. Толкова, да. Което е обнадеждаващо за българската литература. Пак в тези, казвате сега, нали, че Йоан Елми превеждате, също Лондовото момче, много интересен, и Бурландия, много, много интересна книга, но те са и до голяма степен доста различни като жанър, и като форма. Не знам как успявате да ги съчетаете тези неща, хем и работейки почти паралелно, защото знам как работите. Да. Всъщност паралелно е така да е, понякога. Да. Едната книга, например, нали, сутрин, и така денят ми започва хармонично. А другия роман вечер. И денят също. Кога остава хармонично? Времето, да. И, нали, защото през това лекции аз обичам да превеждам. Обичам своите студенти, но и разбира се, нали, все повече административна работа в университетите. Това не бих казала, че обичам, но не може без. Едно време също, и сега малко порядко, спомням си, че преди много години, 2001, може би, 2000-та, когато след появата на естествен роман, както казах вчера да, в словото си, когато се насочих, нали, към младите писатели от 90-те, и всъщност спомням си, че наложи се да преведа на Емилия Дворянова и, значи, Алиса, нали, Пасион или Смъртта на Алиса, естествен роман по едно и също време. Работех в Будапеща в Френски институт с доста дълъг ден. И пак, нали, сутрин и вечер. Но за да влизам всеки път по-лесно, по-директно, нали, в атмосферата на книгата, ги свързах и след това продължих, нали, до още сега. Свързвам ги с едно музикално парче, което обаче не е като фон, защото не бих могла. Но го слушам, на френски се казва «En boucle», нали, само него. А интересното е, че сега, когато, например, квинтетите на Брамс ги слушам и се връщам в естествен роман, например. Или шаконата, нали, на Бах, да, и се връщам в концерт за изречение от Емилия Дворянова. Това е като павловски рефлекс. Ами то няма как с толкова много слушане, но това е много интересен, да, процес, наистина. Ох, поздравление от сърце, Марина, и за признанието, и за наградата на Пен клуба за превода на Остайница. Желая от сърце много, много още книги да преведете, и те да ви доставят голямо удоволствие, защото това е в крайна сметка е най-важното. Човек да си доставя удоволствие с работата, която върши. Да, да, щастие. Точно така. Благодаря много за това. И аз ви благодаря. Ние се връщаме при Александра Гюзелева. И така, Дими, тази вечер предпремиера, утре премиера на спектакъла «Добре дошли на борда». Ние сме тук почти на борда, пред сцената, камерната сцена. И сме заедно с режисьора Ивайло Ненов, с прекрасните актьори Добрина Гецова, Йорданка Стефанова и Михаил Сървански. На добър час на всички. Извинете, че леко ще ви пренебрегна, мили прекрасни дами, но ще започна с режисьора. Режисьора. Режисьора е на първо място. Режисьора на първо място. И така, Жан-Пьер Мартинес,
както правилното ударение, щом е Жан Пиер, така е. Автор на много поставени пиеси, но тази конкретно за първи път. Ваш ли беше избора на пиесата? Доколкото разбрах, сте и добавили доста текст към нея. Каква е темата? Темата е за отминаващото и изтичащото време, изплъзващото ни се между пръстите. Общо взето, както много често става, пиесата е повод за театър и изключително хубава ситуация има. Това е старчески дом и темата за изплъзващото ни се време, което е тема, която много ме вълнува. И с този чудесен екип успяхме наистина да направим сценичната версия с... Доста пипнахме, за да могат да излязат наистина по-дълбоките смисли от този текст и да създадем наистина едно специално и пространство, както виждате, и изобщо един специален спектакъл. Успява ли драматурга да тази тема за отиващото си време, за старостта, да овладее в комедията? Аз предпочитам да говорим за театралния факт, за спектакъла. Да, мисля, че категорично това нещо е постигнато. То се усеща и през сценографията, която виждате, че е абстрактна. На Чавдар Гюзелев. На Чавдар Гюзелев. През звука на Мартин Каров, на който специални благодарности искам да отправя за цялата помощ и въображение и енергия, която вложи. Те са едни часовници, които са основната тема в спектакъла. Така че успяхме чрез нестандартни за комедията похвати да направим едно специално усещане, което обаче по никакъв начин от него не страда комедията. Напротив, в една по-условна среда актьора изпъква още повече и това си е много силна актьорска комедия и актьорски спектакъл, освен да. Всичко друго. За да включим в разговора и актьорите, само преди това ви питам, Добрина Гецова и Йорданка Стефанова са на една роля, ролята на Бланш, единствени всъщност в този спектакъл. Да, те са Това са две изключително мощни актриси, както всички знаят. Така се случи, че ние стандартно имахме разпределение, както си се прави по един човек. Но се случи, че Добрина обърна коляно ден преди репетициите и Йорданка влезе с огромно желание, удоволствие. Слава Богу, Добрина се възстанови бързо и най-хубавото е, че нито една от тях не искаше да не участва в този процес, а напротив, с огромно желание се втурнаха и това, понеже те са категорично различни актриси, решихме да направим две по-различни главни героини, да, две линии, всяка със своя автентичен отпечатък. Добре, давам думата на вас. Каква е Бланш? Ето какво каза режисьора, току-що много актьорски спектакъл. С добавянето на текст възможност актьора предимно да се изяви. Та, каква е вашата Бланш? Ами, аз харесвам персонажа си. Защото когато прочетох пиесата, открих, че някак си имаме нещо общо. Най-много харесвам в Бланш това, че тя е със широк поглед, че е над нещата, че притежава ирония и самоирония. Това е шанс ти да изиграеш персонаж с чувство за хумор. Другото, което много ми допада, е, че тя живее в голяма амплитуда. Така, нещата, които четях, казвайки тя в пиесата, просто бяха много близки на самата мен. Аз за това смятам, че е добра. Този спектакъл, искам само да допълня Ивайло в това, че много хубаво се съчетават. От една страна това е една криминална пиеса. Има си въпроса кой е убиеца. От друга страна обаче се изследват едни хора с тяхната душа, и които са страшно различни, нали, в този старчески дом. И върви и едната фабула,
а се разгръща и другата, чисто духовната. И в крайна сметка се получава това, че когато избереш светлата страна, така и така сме гости на тази земя, като избереш светлата страна и като си с въображението си и с хумора си, е по-лесно се живее. Йорданка, две линии, вашата бланш и как тази тема се интерпретира? Аз, за съжаление, не мога да кажа каква е моята бланш, защото нямам... Я гледате отстрани. Да, не мога да кажа. Мога да кажа за Добрина, прекрасна е. Какви са мислите, които са били в главата ми за тази актриса, бланш е актриса. Мисля си за нея, че тя цял живот е искала да изиграе бланш от Трамвай желание на Тенеси Уилямс, но това не се е случило изобщо. И как го преживява? Справя се. И попадайки в старческия дом, поневоля изиграва ролята на Мак Мърфи от Полет над куковиче гнездо. Точно. Това мога да кажа аз, какво витае в главата ми, какво е витало в главата ми, какво се опитвам да направя. Какво е станало, аз не мога да преценя, съжалявам много. Мисля, че тя е светлината, която влиза в старческия дом. И освен това, искам да добавя, да кажа, да спомена Ванина Сандева, която направи изключителни костюми, за което всички ние й благодарим. Михаил, вие сте друго поколение. Може ли да кажем каква е вашата роля? Да, аз... Ако искате нещо да добавите, веднага подавам микрофон. Да. Моята роля, ще си позволя да започна като Доби, аз, за разлика от нея, не би харесал своя персонаж извън живота. Това няма нищо общо с работата ни. Искам да благодаря на Ивайло за възможността и за това, че нашата работа започна с една, как да кажа, огромна свобода, която той ми даде. Просто отначало ми каза, където имаш идея или предложение, давай смело, ще ги коригираме в движение. Но да се върна на персонажа. Този доктор, той на пръв поглед е грижовен и добронамерен. Поне така започва в пиесата, но... Както се... разбрахме, има и криминален разговор. Точно така, да. Той всъщност започва да разследва този случай, но... В течение на действието се вижда, че всъщност неговите, как да кажа, цели и задачи не са съвсем безкорисни. И накрая от цялата тази машинация така се оплитат нещата, че му става трудно да излезе чисто цялата ситуация. Но това вече в самата пиеса и в това, което Ивайло каза за времето, всъщност е много интересно. Искам да го спомена. Какво отражение има в тази пиеса върху младите хора и върху едни столетници? И как от закуска до обед, времето за едни 100 годишни хора, какво е всъщност и как преминават тези 2-3 часа? Да. Да. Авторът е написал нещото, което сме спазили най-много от него. Това е първата му ремарка, че това е метафизичен ситком. Каквото и да означава това, ние спазихме този жанр и наистина метафизиката идва от това, че времето е основен персонаж в пиесата, който се усеща през цялото време. Вътре има две поколения. Има младите, които са съдържателите на този дом, доктора, директорката и т.н. и възрастните обитатели. Интересното е, че и двете генерации всъщност те пропиляват времето си. И това се усеща в течение, когато гледаш отстрани на пиесата. Всеки по различен начин. Единственото цветно петно всъщност, единственото нещо, което разбутва това е бланш, която е, ако ще, червения правоъгълник в сивия дом. Тя успява да по някакъв начин има аналогия с Мак Мърфи. И всъщност лекарството към... ние даваме, все пак е комедия, даваме лекарство към какъв е смисъл, как може да осмислим това изтичащо време, и това е през мечтите. Много красиво звучи. А само да кажа, Деляна Хаджиянкова, Стефания Кочева, Полин Лалова, Димитър Баненки, специален гост Калин Арсов, мисля, че изборих всички на финала. Последно на двете дами думата във вашия актьорски опит до този момент, тази среща в този спектакъл, тази драматургия, този, каква е? Даде ми възможност на мене да усетя прекрасното партньорство на колегите. Изключителни са.
и ти дават възможност, колкото капацитет имаш, да проведеш задачите си. Благодаря на всичките си колеги, които изброихте току-що. Благодаря на Ивайло. Благодаря и на ръководството на театъра, който одобри тази пиеса за тази среща. Мисля, че изживявам един от добрите си моменти в живота. Хубаво казано. Искам да благодаря на изключителния професионализъм и в актьорите и технически служби, изобщо в театъра, и на изключително приятната атмосфера, която беше създадена по време на целия репетиционен процес. Така и да продължава, ви пожелавам успех. Утре вечер премиера, следващите дати за февруари са 20 и 27. Зрителите да прегледат и програмата за март месец. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Успех на пиеста. Разбира се, ние сме заедно с Крум Родригес, както беше изписано, среща с Крум Родригес. Но среща е съвсем конкретна, защото той беше номиниран за наградата Spotlight на Американската асоциация на кинооператорите, което е нещо нечувано и невиждане. Скъпи Круме, просто поздравление от сърце. Това е толкова, толкова не сме се радвали от години за нещо, защото това е... Не може да си представим, това не се е случило в българската история. Аз самия още не мога да осъзная, нали, какво се е случило. И разбира се, за човек, който битува в нашата си реалност, малко граничи с научната фантастика цялата работа. Нека кажем каква тая награда, за какво става дума. Наградата Spotlight, тя се връчва всяка година от, мисля, че около 10 години, учредена от Американската асоциация на операторите, която асоциация се оказа, че е най-старата киноорганизация в света. Точно така. Тя е създадена 1919 година и... Така, конкретно за Spotlight категорията, тя се дава за филми, които не са, най-общо казано, не са мейнстрим, по-независими, включват и американски филми, разбира се, обръщат поглед и към световно кино, очевидно. Тип артхаус, авторско и така. Тоест на филми, които не придобиват, обикновено не придобиват такава широка популярност и няма такова сериозно киноразпространение, каквото биха имали. Не е на Марвел, не се гонят с чукове, някакви богове. Да, каквото биха имали. Разбира се, те имат, асоциацията имат категория, където са всички блокбастери от миналата година. Там са Опенхаймер, последния филм на Скорсезе, Лантимус, последния филм. И така и ние попадаме в някъде между... Да, някъде между капките, както се казва. Капките, да. Между капките, ама да. Всъщност това е, ако можеш да си представим водопадно нагоре, нали, да върви обратно. Тук да. В момента от твои филми излъчваме кадри най-различни. Хубав филм. Да. И ми хубави филми, разбира се. Но... Spotlight много глупаво навсякъде в нашата преса, която принципно е поизглупяла. Нали, това е Оскара на кинооператорите. Нека да уточним, че това е много повече от наградата Оскар, защото това е професионална оценка на най-големите в бранша спрямо техни колеги. Всъщност нивото е съвсем различно. Да, това е така, как да го кажа, най-хубавото всъщност е, че ти получаваш оценка точно от и то, от не просто от колеги, ти получаваш оценка от колеги, които са в шампионска лига на операторите. Буквално шампионска лига. Да. И сега, ти каза да Оскар спомена, но интересно е, че в писмото, което получи като покана, и което беше предназначено по-скоро за консулството, където се кандидатства за виза, пишеше не случайно, че смисъла на тази награда и значението й е доближава до номинация за Оскар. С тази разлика, че е малко по-широк
палитра от филми. В Оскарите са, се номинират, да кажем, 4-5 филма, докато тук имаш малко по... Обръщаш внимание на света, обръщаш внимание на, на сериалите, има категории за сериали. Също така от тая година има и категория и за музикални клипове. Да. Които са си, в крайна сметка, визуални, сами по себе си, визуални, много сериозни визуални продукти, да, и произведения. Ама аз го казвам, че над Оскарите, това е моя интерпретация, нали? Да, позволявам си да го кажа, просто защото Оскарите, номинацията е един тюрлюгю, вече свързан с много конюнктура. Разбира се, да. Докато тук е наистина професионалисти, да, оценяват, мисля, че... колега професионалист. Да, освен това, мисля си, все пак, без да съм много запознат с, в детайли, но Американската асоциация на операторите от този тип консервативни много организации и структури, които мисля, че не правят случайни. Мисля, че не правят случайен избор. Правилно мислиш. Нали? Правилно мислиш, това е меко казано, защото там са абсолютни живи легенди. Абсолютно, на операторското изкуство и въобще на киното. Да. Няма какво да избравим имената, които са там, някои от тях с по няколко Оскара, ето, защото ги споменаваме, и не само, с всичко. Да, още не мога да повярвам, че виждам името си сред част от хората, които са в момента номинирани. Също, ами другите номинирани, кажи, само да изброим другите имена, с които си номиниран. Ами те са, да, както споменахме, това са операторите на Опенхаймер, на Poor Things, те са Хойтеман, Хойтема, нали, операторите знаят за кого става дума. Как не? Всички, които се интересуват от кино. Родриго Прието е там, който е снимал последния филм на Скорсезе. Родриго Прието, ако започна да изброявам филмите, които е снимал, просто сигурно трябва, че ни трябва две предавания. Освен това, то ние не всички знаем... трейлерите да ги пуснем, да, не можеш. Всички знаем филмите на Иньярриту, 21 грама, Бабел, Beautiful, въобще на Скорсезе последните филми. Какво да избравяме? Не, това са наистина най-големите майстори. Да, абсолютно. Хора, които ние сега, нали, като студенти тръпнахме да четеме поредния брой, нали, всеки месец на списанието, което се издава също от Американската асоциация. И нали, тези хора сме ги чакали да прочетем в списанието, да, как е заснет филма и след какво това да са гледа правили, и да се дебатира по какъв начин. Техника, каква техника са използвали и така нататък. И сега... Не, невероятно, но... аз наистина, да, не мога да повярвам, а пък толкова се радвам от сърце, че деца вика, трябва да го разказвам, искаме да го изкрещим, защото това е радост. Но някои думи за самия филм, да кажем, да не забравим. Филма е грузински. Филма беше сниман 2021 година в Грузия, като там отидохме аз и двама асистенти българи. Трябва да кажа, това с Геннадий Иванов, първи асистент, и Калоян Мутавчийски, втори асистент. Снимахме филма за 16 дни в сплутен грузински... Грузино-български екип. Сплутен, да. Ние гледаме Гражданин Светец. Грузино-български, да. Екип... И така, той всъщност филм имаше доста така, може да се каже, интересна съдба, защото след заснемането на филма последва дълъг период на монтаж. Може би повече от година, около година и половина. Голям зор, да, ти самия знаеш как... всъщност, мисля, че монтажът може да продължи безкрайно. Да. Но така или иначе, пак година и половина, доста дълъг период, в който период имаше сприливи и отливи, по-къса версия, по-дълга версия, получаваха някакви коментари от различни фестивали, че това са дълго, после съкращаваха. И така беше голяма... малък хаос се получи. И съответно се проточи завършването на филма. В един момент те завършиха монтажа и постпродукцията беше направена тук. Тоест, по-скоро цветните корекции. Също мисля, че е хубаво да спомена Concept Studio в лицето на
на Кръстю Ламбев и, разбира се, на Калин Петров, колорист, с който ние... Много важни хора. Да, направихме... Филмът е черно-бял, но цветните корекции са такъв стандартен процес, през който всички филми минават. Да, и след което изненадващо филма получи селекция в Карлови Вари, в основната програма, там където беше и българския Уроците на Блага. Уроците на Блага. И мисля, че от този момент нататък някакси... Но се отпуши съдба. Да, филма се отпуши, защото, честно казано, всички бяхме така с леко отчаяни. И бяхме решили, че просто... Това е съдбата на този филм. Да, ще има заличен, една прожекция, да, премиерна в Тбилиси. И живи и здрави. И така, да. Но след Карлови Вари някакси попадна в спотлайта. Е, това, нещо, попадна, да, в спотлайта. И тръгна. И така. Беше селектиран също така, трябва да се отбрави. Беше селектиран в наградите на Азиатско-Тихоокеанската киноакадемия, които се проведоха ноември месец миналата година. В категория най-добра операторска работа и най-добър филм. Което също беше доста изненадващо постижение, знаеки, че в тази категория беше последният филм на Вим Вендерс, който е сниман в Япония и съответно минава в тази част на света. И така... И в общи линии... Какво нещо е късмет? Аз това си мисля. Защото, ето ти един прекрасен филм. Не е достатъчно филма да е хубав. Той наистина трябва да има съдба, да има късмет, някакси да му е... Също така, той беше след всички тези стъпки, той беше някакси логично избран като предложение грузинско за Оскарите. И причината, според мен, голяма и най-важна той да попадне в категорията на Spotlight, на Американската асоциация, е това, че те отидоха там и проведоха, нали, всички знаем в тези кръгове, кампании, тези така наречени кампании за Оскарите, чиято цел е именно тази. Филма да попадне пред очите на хора, които имат някакво влияние в индустрията. Защото в крайна сметка това е индустрия, колкото всичко е свързано с лобиране, с някакви там... Някакви усилия, Белкин някой те забележи, точно това е. Разбира се, да. И мисля, че това е една от основните причини филма да попадне по този начин в тази селекция. Има един врачански лав и мало е да става. И, ние сме много щастливи от това факт, защото това е нещо наистина и напълно заслужено. Разбира се, отделен разговор е снимането в черно-белия регистър, защото това предполагам какво удоволствие доставя. Да, всички знаем каква е любовната игра. Тоест, любовна не игра, по-скоро този... Именно, любовта на всички оператори към черно-бялото. То е някакси дълбоко... И на всички кинаджи, всъщност, черно-бялото, то веднага... Генетично заложено. Придобива някакво друго дишане целия филм. Стига да оправдамо, разбира се, от режисьор и драматургия. И кога чакаме резултати? Ние малко сме като в заболекарски кабинет. Резултати на 3 март се провежда... Има няколко събития, разбира се, съпътстващи, но на 3 март се провежда церемонията по връчване на наградите. Стискаме палци, може да имаме два национални празника. Стискайте палци, да. Да. Стискам от сърце Крум Родригес, истинска национална гордост на 3 март. Ще видим. Каквото и да стане. Каквото голямото постижение вече е факт. Това не трябва да се забравя вече. Дали ще е наградено или не, самата номинация е нещо. Както казаше един колега, важното е да сме здрави. Важното е да сме здрави и още много филми. Истински се гордеем с теб, Круме, от сърце. Мерси. Благодаря за това гостуване. Следва рубриката ни в Националната музикална академия.
Здравейте! Вяра Рангелова ще бъде диригент на Академичния симфоничен оркестър, а негов солист ще бъде Мина Георгиева. Ще чуете произведения от Сергей Прокофиев и Телеман. Здравейте, аз съм Мина Георгиева, уча в първи курс в Национална музикална академия Панчо Владигеров при професор Огнян Константинов. Ще имам удоволствието да изфиря първия концерт за виола от Телеман с диригент Вяра Рангелова. За първи път свира с оркестър, имам честа да свира с такъв оркестър. И те са наистина страхотни, работата върви страхотно и мисля, че звучи много добре. Сергей Прокофиев започва работа върху своят балет от 4 действия и 9 картини през 1935 година. Оригиналното либрето е написано от него, режисьора Сергей Радлов и драматурга Адриан Пьоторовски. Сергей Радлов е художествен ръководител по това време на Ленинградския театър Киров и балетът е предназначен за неговата сцена. Театърът обаче се отказва от своето първоначално намерение, тъй като по това време тече ясна критическа кампания против всичко това, което критикува или е новаторско за сталинският режим. Договорът се прехвърля към Болшой театър, но там излиза също критична рецензия, че някакси представената музика и идеята на режисьора са нетанцовални. Това е причината, поради която и този голям театър отказва поставянето на балета. За първи път балетът е поставен като едноактен спектакъл на сцената на Националния театър в Бърно, Чехословакия, в края на 1938 година. Спектакълът в Бърно има голям успех, но авторът не присъства на него. Широка известност има версията на балета, представена в Кирковския театър в Ленинград през 1940 година. Музиката е много необичайна за това време, а и постановката на балет майсторите се струва някакси много сложна. Групата, а и музикантите в различните оркестри отказват да изпълняват това забележително произведение. Това е причината, поради която Прокофиев прави известни промени и превръща големият си труд в няколко сюити. Това произведение, оформено като сюити в неговият клавирен вариант, се изпълняват през 36-та и 37-та година. Публиката реагира много по-положително на тази форма на произведението. Съветската премиера на балета е през януари 1940 година в Кирковския театър в Ленинград. Спектакълът е удостоен с сталинска награда, а постановката е значително се отличава от тази в Бърно. В Болшой театър балетът е под редакцията на Лавровски и има постановка след края на войната през 1946 година. На неговата сцена балетът е изпълнен над 200 пъти. Водещата партия на Жулиета се изпълнява от звездите на театъра Галина Улянова и Майя Плисецкая. Оригиналната идея на балета от 35-та година се реализира едва през 2008 година, когато професор от Прицинския университет взима оригиналната партитура и всичко това, което композиторът е мислил и го поставя на сцената там в университета. Възродената версия на балета от 35-та година има премиера на музикалния фестивал на колежа Барт в Ню Йорк. Видяхте от тази палитра от кадри, които представихме, започва рубриката ни Великите филми с професор Владимир Игнатовски. Здравейте, скъпи професор. Добре заварил, Диви. Днес ще се отдадем на един любим наш жанр и това е уестърна. Не само най-после на нас. Да. Всъщност това трябва да кажем, че е най-американският жанр.
просто то е само там може да се прави. Разбира се, след това се появиха и други в Италия, но това е друга тема, ще разкажем за нея. Уестърна съществува преди киното. Това е Buffalo Bill, който е родео, цирк, нещо. Има театрални постановки, има маса литература. Живи индианци, стрелят живи се. Живи индианци си в това. Повечето от филмите са направени по книги и по разкази, така че литература. Но с раждането на киното започва историята на уестърна. Дори до средата на 20-те години Warner Brothers правят всяка година по 20-тина уестърна по 20 минути. Те с това се издържат. Но трябва да кажем, че уестърна е един много сложен социален комплекс. Той не е просто филм. Това е легенда. Това е митологията на американското съществуване и напълно логично. Това е историята. Той има различни разклонения като сюжети. Един е онези огромни колони, фургони, които отиват на запад да завладеят територията, отношенията с индианците, които с десетилетията се променят и днеска вече са абсолютно различни. Няма злобни индианци, които само гледат да убият някого. Прекосяването на железницата от единия океан до другия и всички свързани с него. И построяването и въобще. Построяването и какво около нея се случва, престъпността. И разбира се, това е един много сложен комплекс на кодове и на легенди. Всъщност, основният модел на уестърна е установяването на социалния ред. Схемата е такава. Съществува някакво граче, там се заселили, няма никакво управие, няма власт, няма ред никакъв, има престъпници. И трябва да дойде един спасител, както винаги, ние винаги месия. Го чакаме винаги, който да дойде ред. Това прави, може би, в най-хубавия си филм Джон Форд. Това е 46-та година, My Darling Clementine, Скъпа Клементина, в който ситуацията е точно такава. Съществува едно градче, в което Док Холидей, този злодей, владее града и пристига Уайт Ерп, който е Хенри Фонда, разбира се, който има трима братя и кара едно голямо стадо. Между другото, това е другия проблем, който съществува. Конфликтите между говедарите и земеделците, които те преминават за себе. Но тук ситуацията е друга. Той си оставя стадото с най-малкия си брат. На другия ден стадото е откраднато и той е убит. И започва една такава битка много сериозна, която ще завърши с установяване на реда. Уайт Ерп, който е легендарна фигура, който е свързан с много фалшиви легенди, разкази, лъжи. Комикси, книжки са написани за него. Свързани с лъжите, които той непрекъснато си е украсявал. Но тук е съвсем друго. Хенри Фонда играе един страшно олегнал, много спокоен човек. Знаменитата сцена, когато той е на верандата на стола, се е облегнал назад и въобще царува такова благодушие при него, но същото време той се разправя с престъпника, който е убил малкия му брат и четиримата му синове. Те са трима братя, тук има четирима синове. Следват едни престрелки, а всичко завършва благополучно. При това усещаме как започва да се подрежда новия социален ред. Същата тази Клементина, която била медицинска сестра, била любовница на Док, била любовница на престъпника, вероятно ще стане на Уайт Ерп във филма, решава да остане там и да бъде учителка. Т.е. започваме да изграждаме институциите. Това е уестърна. Под пълния хаос, който съществува на тези, които са се заселили там, заграбили са земите и искат да нещо да правят, започва да се изгражда един нормален социален свят. А филма, за който ще разкажем, е обратната ситуация. Да, филмът е, ние го използваме като отправна точка въобще за жанра, защото ние ще имаме и други разговори с вас. Улитка има филми, толкова много материал за това. Уестърни, които са шедьоври на киното, но този филм също е един от тях. Той се нарича Попладне. Неизвестно защо преведен на български, точно Попладне, но айде и точно. И както Звездни войни станаха Междузвездни войни, да. Господ знае защо. Господ знае защо, точно така. Хайнун, това е филмът. Хайнун, наистина, с така абсолютни легенди на киното. Гари Купър и Грейс Кели, Монакската принцеса, да, няколко дни по-късно. Преди да стане принцеса. Преди да стане Лойд Фред Бриджес. Фред Синеман, който отново австриец, но този път вече кореняк от Виена. Абсолютно. Но той е известен с този филм. Този филм
Трябва да кажем, че филма на Джон Форд, моя скъпа Клементина, е може би най-хубавият му филм и е крайната точка на оптимистичното развитие на уестерните. Тук започваме, ето го създателя. Ето го в Цинеман, да. И той започва с точно обратната ситуация. Града е установен, има шериф, всичко е... Ама той си ходи. Той му свършва мандата, на другия ден ще дойде новия шериф. И в този момент се чува, че престъпника, който той е арестувал, излиза по-рано от затвора и идва да си отмъщава, заедно с трима приятели бандити. И този шериф, когато играе Гари Купер, решава, че той никога не е бягал от никого и въпреки всичко ще остане, за да защити града. Тук трябва да споменем две много важни фигури. Едната е продуцента на филма Стенли Крамър. Голяма фигура, да. И създателя на музиката Дмитрий Тьомкин. Да. Още един прекрасен емигрант, който е създал едни от най-красивите мелодии на американското кино. Но тук проблема е, че шерифа остава сам. Да, той е предаден от всички, реално погледнато. Никой и всички са едни, образно казано, мухлювци в града, които не искат още да участват в защитата на своето място. Той отива в църквата да помоли за защита. Дори пастора казва, че това си е тяхна вътрешна разправия и няма защо да се мешат между тях. Нали? И изведнъж той остава сам срещу четирима бандити, единствен, за да защити правото и реда, който се е установил постепенно. А неговата съпруга, Грейс Кели, изпълнява великолепна. Тя пък се е прехвърлила към религия, която не й позволява... Квакерка е тя, мила. Квакерка, да. Не й позволява да носи оръжие, защото брати и баща й са загинали. И то в престрелка. Да, в престрелка и тя не иска. И тя много го жали. Да. И това е драматичният момент. Между другото, твърди се, че филма 85 минути, точно толкова екранното време. Това е може би един от малкото случаи, когато астрономическото време съвпада с екранното време. Той е изчислявал до минути как да бъде. Ето тя решава, тя го моли да си тръгне, тя в момент решава, качва се на влака, но когато чува изстрелите, решава да се върне. Тя му казва, ако не тръгнеш с мен, да, отивам на влака, си, да, един ден по-рано ти си луд, какво да ги защитаваш? Всички тези хора, страхливи. Всички го обвиняват за луд, да. Но той е човек на дълга, той е човек на реда, месиянство. Той защитава институция, той защитава и собственото си достоинство на институцията. Изградил се вече този строй, който има там подредено и сега някакви бандити идват да върнат хаоса обратно. Обратната ситуация в първите филми на уестърна. И тук има едни сцени на много сериозно напрежение, направени великолепен с... Попладне. Да, точно. В 12 часа, когато пристига влака, тя се е качила на влака, но се връща, когато чува изстрелите. Той си закача се още тенекиената звезда, както се казва. Филма на немски. В крайна сметка тя и помага. Пардон, да. Германците са го кръстили една тенекиена звезда, този да. Филм. А между другото, премиерата е в Германия на филма заради режисьора. Но истинската премиера всъщност в цял свят е в Германия. Но така или иначе, благодарение на тази красива жена, Грейс Кели, нашия шериф също е спасен, защото тя се намесва. Да, тя се намесва в решителния момент. И преодолява своето отвращение, да, към оръжието. Да, взима оръжието и убива единия, да, най-решителният престъпник, най-големия. Но филма е направен много внимателно, много прецизно и съспенса, който съществува накрая, е великолепен, самата престрелка. Да, много интересен. Забравих името на сценариста на филма, който е абсолютно извергнат по това време, защото той е симпатизант на лявото движение и срещу него тежко разследване екипи. В онези години... И го гонят. Гонят го от страна. Той се отива в Англия да живее. Ужасна работа. И е напълно унищожен след това за киното. Това са тези мрачните години на макартизма. Мрачни години, когато... макартизъм, Корейска война, ад. Тя кипи в пълна сила, но все едно, наистина изграден жанрово великолепно. Стигаме на финалната точка. Да. Ето, тя чува изстрелите и се връща обратно, за да помогне на... Сърце и онашко не трае, да. Тя се хвърля в битката. Така да ние... И след като нашия шериф възстановява Побега. Справедливостта в този измъчен и страхлив град, той с отвращение им хвърля в краката, да, своята тенекиена звезда. Тенекиената звезда. И с булката тръгват към по-добро бъдеще. Да.
победил в името на справедливостта. Всъщност проблема, който установява уестерна, е, че битката с злото може да се извърши само с револвер и куршум. И тази легенда, която съществува тогава, според мен и до ден днешен е пропила американското общество и външната и вътрешната политика на американците. Да, има го това. Да, уестерна винаги е сражение абсолютно между доброто и злото, за да може да победи доброто, но винаги това трябва да се реши в конкретно дуел с револвер и с куршум. Няма очи, друг начин. Очи винаги е малко шерифа. Да. Управлява и от него трябва да дойде справедливост. Абсолютно е вярно, що се отнася до американската политика. Така, той получава Оскар за тази роля. Да. Това е, можем да кажем, върха в неговата кариера. Наистина, един харизматичен, много голям актьор. И ролята му е безкрайно благодарна. Да. Защото той има и други хубави филми, за кого бие камбаната и така нататък, и така нататък, но тук наистина е неговата. Този човек, който жертва живота си в името на справедливостта и на социалния ред. Точно така. А пък звездата на Грейс Кели тук съвсем изгрява. Те, разбира се, те са и любовници в този период, но това е живота в Холивуд. Не го казвам, защото е жълтина, просто се сещам. Те така се събират просто и на така и Стенли Крамър ги събира, именно защото са двойка. Но ще се намеси Монако. И... Да. Аристокрацията взима своето, както и се казва. И ще приключи с филмовата си кариера. Ами тя, ние ще говорим отново за нея, защото Хичкок най-малкото ни предстои, а там тя е ключова актриса за киното на Хичкок. Не изчерпаем моментите, за които можем да говорим. Да, има много. Тук играе, между другото, Ллойд Бриджис, един любим мой актьор. Тук изгрява него. Това е първият му реално филм голям. Ллойд Бриджис, бащата на Джеф Бриджис и Бо Бриджис и прекрасен комедиен актьор в по-късните си години. Но, това така е. Може да се показва на всички студенти как се разработва. Абсолютно. Такава сцена с голямо напрежение. Как днеска по един свестен уестърн не мога да направя, там айде да не се ядосам, защото ето ги, абсолютен образец, дец вика да го копират едно към едно, пак да го направят, ама не става нещо. Обърка се киното в наше време, но това е наистина образец, който може да се гледа. Абсолютно класически филм. Абсолютно класически филм без... И с пълно основание има място тук в нашия разговор. Абсолютно великите филми. Следващия път, професоре, да отидем малко в Европа, да се върнем. Предлагам. С удоволствие. Ти се връщаш от Италия. Връщам се от Италия. По този повод Фелини, Италия, пътят. Ластрада, следващия път. Какво по-хубаво. Голям филм. Благодаря, скъпи професор. Стига толкова за днес. Това беше рубриката ни Великите филми с професор Владимир Игнатовски. С което ви пожелавам приятен ден и до утре!